Здравейте, приятели! Добро утро! Днес искам да ви кажа, да разкрия една от тайните за това как се случват нещата по най-лесен начин. Един от законите на Вселената е, че наистина нещата текат и се случват по най-лесния начин. Какво имам предвид в природата? Ако наблюдаваме природата, ще забележим, че водата наистина избира най-лесния път, по който да мине. Вятъра минава по най-лесния път. Всичко в природата се случва с една лекота. Понякога на нас ни се струва, че това е чудо, но чудесата в света на хората, такива каквито ги познаваме като чудо, са в нашите глави като нещо, което е, се е случило с уникална лекота. Затова природата живее в една лекота, без да се съпротивлява на нищо. Ние хората, поне сме по-сложно устроени или поне така избираме да живееме, винаги усложняваме нашия живот. Този закон за това да се случват нещата с тази лекота, е хубаво да разберем, че съпротивлението ни губи от енергията. Тоест, нашето тяло акумулира някаква енергия, произвежда някаква енергия и ние или нещо в нас с лекота решава да се освободи от тази енергия. Дали са били някакви лоши мисли в нас или избори, защото нашия живот е избор, ние решаваме с лекота да се отървеме и да реагираме по даден начин с агресия или с нежелание или с негодуване към дадена ситуация. И така ние освобождаваме една част от енергията, тя се губи. С това нещо естествено нашето тяло не е съгласно и започва да ни бойкотира. Започват да се появяват и болешките и несъгласието с тъй наречените управници, нали, които са в нашата глава. Природата на нас, човеците, ни е да материализираме обикновено с лекота. Но не знам защо не го правим. Избираме по-сложния път да го направим. В сложността на пътя има своите учения, обучителни процеси, нали, но дали всъщност ще ни стигне достатъчно енергията, за да можем да се справим с нещата в пътя ни, в нашия живот. А иначе не бива да забравяме, че ние сме светлинни същества и когато си затвориме очите, процесите, които се случват около нас, имат вълнов характер. Това нещо квантовите физици в момента се интересуват и го доказват в света. Когато отвориме очите и има процес на наблюдател, на регистриране на някакво действие, тогава тези вълнови частици, светлина, които се отразяват и ние ги виждаме, придобиват частица. Те се държат като частица. Това е нещо много интересно, което квантовата физика почва да описва и все повече хора почват да работят, всички процеси започват да се съобразяват с това нещо, че светлината едновременно притежава две свойства. Това е да бъде вълна и частица. Отвориме ли си очите, имаме ли наблюдател, който сме ние, в случая се появява частицата, т.е. материализирането на света, който виждаме. И сега тук е много тънък момента в това как приемаме ние това, което виждаме, това, което регистрираме с нашите очи. Ако то, че е съставено по трудния начин, ние буквално изпълняваме програма, че всичко в живота ни трябва да се случи по трудния начин. Затова приемете и може да практикувате това нещо, когато си отворите очите, да осъзнаете и да разберете, че всяко нещо се материализира и то се случва по най-лесния начин. Така нещата в живота ще станат и по-лесни за самите нас. Споменах ви за чудесата. Буквално
в нашата глава те са като нещо хипер, мега лесно. Питали един мъдрец, вярва ли в чудеса, той им казал, не, аз живея в тях. За хората, които са по-мъдри, те са разбрали, че загубата на енергия е всъщност загуба и там се съкращава живота. Това е горе-долу. По-интересното нещо е, че може да споменем и това, че има три принципа, в които всъщност е хубаво да приемаме нещата. Тоест, това е първият принцип, в който, приемайки нещата, ние се съгласяваме с тях. Второто нещо, това е отговорността или това как отговаряме. Как всъщност реагираме на това нещо, което ни се е случило. Какво говорим? Отговаряме означава какъв отговор даваме и е хубаво този отговор да има градивност, да има ония процес на мултиплициране, за който си говорихме, за това, за размножаване, да даваме стойност и да покажем на хората как могат да подобрят своя живот. Третия принцип е за това да не противоречиме на нещата, да не ги блокираме. Какво имам предвид? Означава да не спорим. Разбира се, може да спорим, но когато спорим, ние губим енергия. И тук се срещам за още една притча с един мъдрец. Го попитали как доживяхте до такава възраст. Преклонно той казал, ами научих се да не споря никога. Така ми запазва енергията. Отсреща интервюиращия и младия човек го питал, добре, но това е невъзможно. А пък мъдрият човек, стария мъдър човек му отговорил, да, вие сте абсолютно прав. Това е. С това, научавайки се да не спориме, ние всъщност избираме да живееме по-лесния начин, така запазваме енергията си и може да стигнем далече, защото енергията познава енергията, приятели. Когато имаме достатъчно количество енергия, ще дойдат такива процеси, които да бъдат управлявани от нашата енергия. В това число и процеси и енергии, които са в финансовия спектър. Парите са също енергия и тя има и желанието да бъде управлявана. Когато нямаме достатъчно енергия в нашето тяло да управляваме тези процеси, парите просто няма как да дойдат. Същото важи за всякакъв вид енергия. Натрупвайте енергията в себе си, избирайте нещата да стават по-лесни и така ще видите как чудесата във вашия живот ще са непрекъснато около вас. Благодаря ви, че ме гледахте и до нови срещи!